Здравейте, аз съм Борислав Йорданов, един от партньорите в Fina Essentials. По-настоящем оглавявам и Google Ads екипът в Fina Essentials. С Google Ads сме постигнали невероятни резултати в над 25 държави в Европа, на над 20 езика, на 3 континента. Днес ще ви разкажа къде бъркат, къде грешат повечето български бизнеси, когато се опитват да излезат в чужбина, особено с Google Ads, и как да не допускате техните грешки, как да сте максимално успешен нов пазар с Google Ads. Повечето бизнеси, които вече използват Google Ads в България, предимно използват Search кампании. Това е една от най-популярните версии на Google Ads по принцип, но в България тя е доминираща. Защото в България няма Google Shopping. Какво е Google Shopping? Ако в чужбина напишете крем за лице или колело, то вие ще получите шопинг боксове, които се нареждат отгоре на екрана. Но в България това не е случая, понеже тук нямаме Google Shopping. Много от бизнесите, когато започват да излизат в чужбина, те дори не си правят Google Merchant центрове. Какво е Google Merchant? Google Merchant Center е тази част от Google или този софтуер на Google, който се свързва с вашия уебсайт, извлича вашия продуктов фид или продуктите, които имате на сайта си, и ги качва в Google екосистемата. След като си направите Google Merchant Center, е изключително важно, за да не бъде блокиран този Google Merchant Center, понеже това е често срещано събитие. Дейтата, която имате на сайта, като политика за поверителност, return policy, контакти, да мачват тези, които вие ще предоставите в Google Merchant Center и да няма разминания. Payment провайдерите, които сте казали, че имате също, или дисплейвате, че имате, вие реално да ги имате и на чекаут. Булстат номер, адрес на фирма и така нататък, също е важна част от цялото това нещо, понеже Google екосистемата не обича бизнеси, които нямат подробна информация за себе си на сайтовете си. След като имате Google Merchant Center, този Google Merchant Center може да бъде свързан към вашия Google Ads аккаунт. Продуктите ще бъдат фетчнати или ще бъдат добавени към вашия Google Ads и оттам нататък вие вече може да пускате така наречените шопинг кампании. По този начин вие може да скалирате бизнеса си извън България, без да пускате текстови реклами или search кампании, без да пускате толкова много дисплей кампании, без да пускате видео и така нататък. Google Shopping е една от основите на Google с достатъчно много сърчове за вашите продукти на даден пазар. Вие може да изградите една изключително солидна стратегия, един изключително добре представящ се Google Ads аккаунт, само единствено посредством шопинг реклами. Може да правите изключително много други неща с Google Shopping, като supplemental фидове, но това е друг топик, който ще коментираме в друго видео. Ако това ви е харесало и сте научили нещо ново, може да се сабскрайбнете за канала ми, където ще научавате все повече и повече неща за Google Ads и как да бъдете успешни в Google Ads екосистемата.